високобюджетни. Незадължително. Пълни с качествен тупаник. Главните герои в тях могат всичко. Жените освен красиви са и непредсказуеми. В техния свят единственият начин да оцелееш е да имаш очи на гърба си. Джет Ли, Жан-Клод Ван Дам, Джейсън Стейтъм, Делрой Линдо. Екшенът започва от 7 април, 19.30, 4 поредни вечери. Всяко чудо за 3 дни. Екшените за 4. Диви 2.